А я ми кажи как пристигна тук са? Ами, пристигнах от в обща линия другия край на София, от Надежда, с три транспорта. Оказа се всъщност, че тролей, който бяхме решили да вземем с Роси, пристига след 45 минути, така че се наложи да вземем друг тролей, трамвай и така нататък, но все пак успяхме да дойдем в 7:15. И... Вече имаше ли много хора? Вече имаше една групичка. Вече имаше една групичка от 10 човека, плюс репортерите също бяха на линия. И след това.